Още 5 грешки при ремонт на спирачките. Спрете да правите тези грешки при ремонт на спирачките. Вижте предишното ни видео за топ 5 на грешките при ремонт на спирачките, ако не сте го гледали още. 1. Неправилно монтиране на спирачните накладки. Внимателно следвайте инструкциите на производителя, когато сменяте спирачните накладки. Неспазването им може да доведе до неравномерно износване на спирачния диск или повреда. Важни точки. Ако частите са оборудвани с индикатор за износване, не забравяйте да го свържете. Монтирайте спирачните накладки от едната страна на оста първо. По този начин можете да използвате другата страна за справка. Частите трябва да се монтират по двойки на ос. Смяната им само от едната страна може да доведе до неравномерно триене между накладките и спирачните дискове и занасяне при спиране. 2. Монтиране на спирачните накладки без пластини против скърцане. Когато сменяте накладките, се уверете, че монтирате пластините против скърцане, които премахват неприятните шумове при спиране и отвеждат топлина от спирачните накладки и абсорбират вибрации. Монтирайте пластините против скърцане от страната на носещата плочка на спирачната накладка. Съвет: ако новите спирачни накладки нямат пластини против скърцане, монтирайте тези от старите накладки. Инсталирай приложението AutoDock, спестявай при покупка на резервни части. 3. Непочистване на направляващите щифтове на спирачния апарат. Когато сменяте спирачните накладки, обязателно почистете и смажете направляващите щифтове на спирачния апарат. Това ще подсигури свободното им движение и ще предотврати изместване и залепване, докато същевременно предпазва метала от корозия. Стъпки, които да предприемете: премахнете старата грес и обработете повърхностите с обезмаслител. Нанесете на направляващите щифтове специална грес, която е подходяща за широк температурен диапазон. Използвайте малко количество грес и се уверете, че направляващите щифтове се движат свободно. Прекомерното количество грес може да попречи на правилната работа на спирачния апарат и да замърси повърхностите на спирачния диск и накладките. Четири. Не се проверява състоянието на компонентите на спирачната система. Редовно проверявайте компонентите на спирачната система за дефекти и повреди. Буталото. Ако повърхността на частта показва признаци на дълбока корозия, то трябва да се смени. В противен случай, грубата метална повърхност на буталото ще повреди гуменото уплътнение, което ще доведе до загуба на херметичност в спирачния апарат. Направляващи щифтове на спирачния апарат. Ако сте забелязали, че направляващите щифтове в скобата на спирачния апарат са хлабави, те трябва да се сменят. Ако монтирането на нови компоненти не подобри положението, скобата също трябва да се смени. Пренебрегването на нуждата от смяна на компоненти на спирачния апарат може да доведе до неравномерно износване на спирачните накладки и евентуалното им залепване. Спирачни дискове. Ако дебелината на спирачните дискове е по-малка от минималната позволена, частите трябва да се сменят незабавно. Използвайте шублер, за да измерите остатъчната дебелина на частите. Критично износеният спирачен диск ще износи спирачният апарат по-бързо, защото прави хода на буталото по-дълъг. Спирачни маркучи. Ако по спирачните маркучи има признаци на течове и пукнатини, те трябва да се сменят. В противен случай, течовете в спирачния тръбопровод могат да причинят навлизане на въздух в спирачната система, което води до отказа й. 5. Смесването на различни видове спирачна течност или течности от различни производители. Не смесвайте спирачни течности на гликолова и силиконова основа. Произлязлата химическа смес причинява материала на уплътненията да се разлага и не покрива изискванията за спирачна течност. В други случаи, спазвайте следните правила. DOT 3 може да се добавя към същия тип течност. DOT 4 може да се смесва с еквивалентни продукти, независимо от производителя и модификациите. Може също да се добавя към DOT 3 течност. DOT 5.1 може да се добавя към DOT 3 и DOT 4, ако е нужно.
DOT 5 не може да се добавя към други видове течности. Ако не знаете вида на спирачната течност в автомобила си, можете да следвате следните критерии. Цвят на течността. DOT 5. Течностите могат да са червени или лилави. Всички други течности са прозрачни или жълтеникави. Важни точки. Спазвайте интервалите за смяна на спирачната течност, които са определени от производителя на автомобила, но не забравяйте да проверявате състоянието на спирачната течност редовно. Ако течността е станала тъмна, тя трябва да се смени по-скоро. Редовно измервайте съдържанието на влага в спирачната течност с тестер за спирачна течност. Ако съдържанието на вода надвишава 3%, тази работна течност трябва да се смени. След като ремонтирате спирачната система, обязателно обезвъздушете спирачките, за да отстраните всякакъв въздух, който е останал в тръбопроводите. Лек път.